И здравейте хора, аз съм DJ Терори, в момента искам да направя ново информативно клипче в PvP България, да ви кажа, че отново почвам да снимам тук, да правя PvP-та и така нататък. Така както виждате, това е томболата в мен, никой не си я поиска от хората, които бях изтеглил, така че ще почна да я мятам. Нека само да го напиша пак това. Да, нека да почваме. Знаете ли какво ще мятаме от тук? Ще напишеме топ. Тъй. Да, те нямаме видят повечето. Така. Почвам. Нека да метнем малко голденки, да са кефат пичовете. И не знам, две томболи направих и двете томболи никой не си ги поиска, не знам. Защо не си ги искате пичове, не сте видяли клипа ли, не знам просто. Ти оставих доста време и пак никой не си я искаше. Нищо, сега ще я метнеме. Да, е така, просто ще мятаме. Няма какво да ги правим. Обсидиана. Опс, нека метне малко така. Вземе, какво ще ги вземе. Да, сега ще метнем малко бедрок. Само има нещо ми пишат. Да са кефът. Нека да вземат колкото се може повече пичове. Това беше, кажете, Рубен. Да. Нека да ви кажат бай. Спираме клипа. Да, и...